Наверно се спомняте, че Болоре направи един електромобил, наречен Блукар. Много бързо той от концепткар се превърна в реален автомобил, който го виждаме вече в последната си генерация, тук в Женева. Италианското дизайнерско ателие Пенинфарина и френската компания за електронни компоненти Болоре представиха готовия за серийно производство електромобил Блукар. Инженерите от Болоре създадоха високоефективна литиево-полимерна батерия с живот осигуряващ пробег от 200 000 км и система за нейното управляване. За останалата техника и за дизайна се погрижиха специалистите от Пенинфарина. Дължината на 5-местния електромобил е 3 метра и 65 см, широчината 1,72, а височината 1,60. Мястото за багаж е 200 литра. Спирачната система е хидравлична с серийно монтирана система ABS. Сервоусилвателят на волана е електрически. С електрозадвижване е и ръчната спирачка. Серийното оборудване включва още въздушни възглавници и климатик. Задвижването на Блукар става от електромотор с мощност 68 конски сили. Той успява да осигури прилична динамика. Ускоряването от 0 до 60 км в час става за 6,3 секунди, а максималната скорост на движение е 130 км в час. С едно зареждане на акумулаторите могат да се изминат 250 км. Самото зареждане става от електрическата мрежа и от соларните клетки, разположени на покрива на Блукар. Експлоатацията на електромобила може да се извършва при температура на околния въздух от минус 20 до плюс 60 градуса по Целзий. За сега се планува от Блукар, чието серийно производство започва след броени дни, да бъдат сглобени 60 000 бройки.